Направих нещо по-различно. Се сбудли свит суров. Иза, а сега е момента да се... И без симетрия е сладко и е хубаво за мен. Това е път, но... Стой! Говори, говори! Става! Говори, е говори! Път. Браво! Говори, говори! Прекратя! Говори, говори! Имам рози най-красиви в цветята. Спи магия и усмихвам се щастлив. Ухания.